Здравейте, уважаеми зрители! Днешният епизод на Фолклорна трапеза приемете като продължение на предходния. Припомням ви, че миналата седмица в първата част на срещата ни в фокуса на нашето внимание беше седмият национален научен семинар «Траките и виното», който тази година се проведе в град Мелник. В същия епизод на Фолклорна трапеза излъчихме и една от емблематичните рецепти за Мелник – която домакините приготвиха с хубаво местно вино. За днес планираме серия от ястия отново от Мелник, така че моят съвет към вас е в следващия един час да останете пред малкия екран, да проследите и да запишете рецептите. Уверявам ви, че усилията ви си струват. Сега стартираме с танц. Веднага след него ще започне и първата рецепта. Приятно гледане! Среща, уважаеми зрители, и в днешния ден тук от града Мелник до мен е нашия домакин господин Пламен Митов и днес ще имаме честа да приготви не една, а цели три рецепти специално за вас, уважаемите зрители на Фолклорна трапеза. Здравейте към днешна дата. Здравейте, добре дошли отново. Ще ви помоля накратко да разкажете за себе си, за зрителите, които сега ви виждат. Ами, какво да разкажа, горе-долу целият ми живот е минал в заведенията. Вече имам около 25 години трудостаж. Минал съм през абсолютно всичките нива на, да го наречем, в ресторантьорството, от мячна чаша, от мячна чини до готвач, до менеджер и сега вече си управлявам собствен бизнес. Работата ми остава удоволствие голямо. В принцип това е едно от голямите богатства на човека, да работи това, което харесва и което обича. Самоук съм, не съм завършил
кулинарни академии. Цял живот съм учил и съм краднал професията от по-големите и от по-възрастните от мене. Уверихте се, уважаеми зрители, какъв ценен човек стои до мен. Радвам се, че имам честта да се запозная с вас и сега с удоволствие ще проследя първата рецепта, която ще покажете на мен и нашите зрители. Каква ще бъде тя? Това ще бъде традиционен за Пилинския, за Родопския регион качамак. Ще си го направим по стара рецепта, с царевично брашно, с осмянка. Осмянката е сланина от коремната част на прасето. Казва се осмянка заради 8-те броя гърди на майките. И ще запържиме, да ги направим на така наречените пръшки. След това ще ги отделим от котлона, ще забъркаме качамака, след което ще разтвориме в масълце малко червен пипер, натрошено хубаво саламурено сирене и с осмянката мисля, че ще стане добро ястие като за начало на вечерта. Може да стартираме и с неговото приготвяне. Хубаво е в началото да махнем кожата, след което се нареже на финни жулиенчета. Всъщност така популярните пръшки се правят от сланина. От сланината. Хубаво е да е шарена сланина. Днешно време модерното е бекон, но старо българско си е осмянка. Специално при нашия случай прасето е домашно. Това ще е следващия ми въпрос. Дали работим с домашни продукти? Изпреварихме въпроса. Специално в случая прасето е домашно, отгледано е, проверено е всичко и вкусовите качества са много по-големи, отколкото на които са на пазара. Сигурна съм в това, но за домакините от града вероятно ще се получи с бекон. Най-вероятно, да. В тигана няма мазнина, не е необходима. Не е необходима мазнина. Хубаво е така, се запечатват. Все пак иначе да не се разтопи, да се запечатват само, да станат крехки и, както се казва, да получат един златист цвят. Да. Това е всъщност първият етап от тази рецепта. Докато изчакваме да се получат пръшките, нека да ви върна малко назад във времето и да споделите с нас от кого наследихте този интерес към старата българска кухня. И по-специално тази от вашия край, разбира се. Ами и родителите ми, и бабите ми, и дядовците ми. Дядо ми е бил голям хлебар, известен в региона. Цял живот това е работил. Баща ми е така наречената школа на Балкан Турист и той също цял живот е в туризма, в хотелиерството и ресторантьорството. И аз какъв да стана? Няма случайни неща. Няма. И аз, да кажем, наследявам и продължаваме. Да си признаете всичко, следващите поколения? Ами в интерес на истината, сина ми се е запалил много по спорта, но има интерес в кухнята, постоянно влиза и ни пречи да гледа. Даже знам, че си е създал в социалните мрежи и канал да прави топени сиренца и принцеси. Той е малък. Има интерес, бъдещето ще покаже. Разбира се, че е така. Нека да видим какво се случва с нашите пръшки. Ами, тех им трябва малко време да се запечатат хубаво. Почна да се получава златистия цвят. След като приключиме с тях, слагаме следващата част от ястието. Всъщност сега ще приготвим една порция качамак, нали така? Тези количества са за една порция? Са горе-долу за една порция, може би и две, според зависи кой колкото се хапа. Горе-долу около
70-80 грама брашно, 150-200 грама вода, 80-90 грама мляко слагам аз. Не всякъде не е задължително. Защо добавяте млякото? Ами за мен става по-пухкав качемака, по консистенцията му е по-хубава, по-добра. И така. И задължителният червен пипер? Около 40 грама масло, запържваме малко червен пипер за заливката. Когато стане готов качемака, поръсваме с сирене, с готовите пръшки и с заливката. Поръсваме. Ястието е готово. Дали допадат тези стари вкусове на младото поколение днес? Дали им допадат? Да, допадат им. Дори по-вероятно те имат огромен интерес. Любопитни. Тези ястия, любопитни са. Опитват ги. Разбира се, на някои им харесват, а някои не им харесват. Но интерес има. Интерес има, което е хубаво, което е похвално. Българският клиент също това е много хубаво нещо. С всяка изминала година става все по... как да го нарека... с повече претенции и желаят. Благодарение на кулинарните предавания, благодарение на много неща, което няма нищо лошо. Вие работите ежедневно с много туристи, които посрещате тук в обекта, който стопанисвате. Наблюдавате ли за връщане на интереса към българските традиции като цяло? Да. В хората стават ли по-любопитни? Да. Традициите ги има. При младите туристи интерес е голям. Също така чуденците, които не посещават, Мелики имаме много чуденци туристи. Естествено, те като преди да дойдат в Мелник, през социални мрежи и интернет се интересуват от историята на Мелник. И те също като дойдат, и те разпитват и питат постоянно за ястията, за виното, за историята, за културата. Се получава, нали, има интерес, има. Значи има необходимост от това. Да, да, да. След пандемията две години, която при нас беше малко по-тежка, сега хората имат още по-голям интерес, имат и нужда да излизат и да се разхождат и се интересуват от тези неща. Имаме напредък по технологията на тази рецепта. Ето така ли трябва да изглеждат пръшките в пиринско? Точно е това трябва да стане. Тогава е готово. Слонинката е подготвена. Изглеждат хрупкави. Шареното месенце се е изпържило и е хрупкаво. Това е според мен най-доброто за направата на един хубав качемак. Така, а сега какво следва? Сега махаме пръшките от огъня и след което слагаме да заври за около порция 2, аз слагам около 150 грама вода и 100 грама пресно мляко. Вкусява ли се на този етап? След малко преди да сложим брашното, когато заври, се слага малко сол. Брашното се добавя, когато вече ври тази смес от вода и мляко. Заври, когато заври, се добавя брашното и се маха от огъня. Първоначално се разбърква, след което се връща на огъня и продължава да се бърка. А какво брашно използвате за качамака тук? Царевич. Царевич брашно, често с него. Мисля, че като консистенция качамака става най-пухкав и най-хубав. Изпробвана рецепта правим в момента, нали така? Да, да, да. Като че ли млякото вече е достатъчно горещо? Точно така, вече може да пристъпим да сложим брашното. Преди това съвсем малко сол се слага в млякото и след това може да сложим брашното и започваме. Добре, нека да видим как се случва. Бъркането. Какъв е майсторлъка при приготвянето на качамака? За какво трябва да се внимава? Най-големият майсторлък е бъркането. Не толкова майсторлък, колкото трябва да се бърка. То доста време. Значи здрави ръце. Точно така. Да се свали от огъня.
на време. За да не загори, да не почне да загаря. И след това здрави ръце. Има ли други варианти на качамака във вашия регион? Да кажем друг брашно или пък други добавки? Това е варианта в нашия регион за качамака. Има варианти, в който при това положение се прави една идея по-воднист, изсипва се в тава, права се всички тези неща и се слага в урна. За да се запече. Вид като италианската полента. Но това си е традиционния местен начин на производство на направата на качамак. На какъв етап сме от приготвянето на рецептата? Какво следва сега? Следва да го изсипеме в чинията, готовия продукт. Любопитна съм по кое време на деня се е консумирал качамака в миналото. За закуска ли? За основно ястие на обяд ли? Кога? Казвали са ми, че за закуска. За закуска се е сервирал качамак или вечер в дните, когато цялото семейство е на полето. Вечер, най-бързата ястие е това. Набързо, за да защото се става рано в 4 часа и се заминава пак на полето да се работи. И за закуска. Това са, тогава са консумирали най-вече това ястие. Справила се е старата българка. Така, взимаме пръшките. Поръсваме обилно. Някои ги слагат и отстрани, а отгоре слагат сиренето. Аз обичам отгоре да бъде всичко. Връщаме мазнината от пръшките на котлона и добавяме малко масло да се разтопи, след което съвсем леко да се запържи червения пипер, за да поръсиме готовия продукт. През това време можем да добавим сиренцето горе. За сланината вече казахте, че е домашен продукт тук от района. А за прясното мляко, за сиренето, за ето и масло имаме сега в тигана. Има ли производители тук наблизо? Има производители. Животновъди също така? Да, има производители, които произвеждат и сирене, и кашкавал, и масло. А въпросът е, че те не са трудно могат да смогнат на пазара, който е. А повечето работят по фермерските пазари. Почти в целия регион, всяко село или град, един път в седмицата има пазар, който те си излагат техните стоки. Тук вече е въпрос на избор на ресторантьорите, с какво месо желаят да работят, с какво сирене, млечни продукти и с зеленчуците. Има, но още не могат да отговорят на пазара на търсенето. Така. Действаме. Поръсваме сиренце. Олиото и маслото са пържили. Вървим към финала на рецептата. Бъркваме. Точно 30 секунди му трябва. През това време, защото има сиренце, съвсем малко сол, черен пипер. И правим заливка. Това е напълно достатъчно. И нашия продукт е готов.
Много ви благодаря за тази рецепта. Очаквам с нетърпение да видя и втората, която ще предложите в този епизод на Фулклорна трапеза. Нека сега да дадем шанс на уважаемите зрители да се запишат съставките на тази рецепта. Качамак. Царевично брашно 70-80 грама. Вода 150-200 грама. Мляко 70-80 грама. Осмянка. Месо от гърдите и корема на прасето 200-300 грама. Масло 40 грама. Червен пипер 1 чайна лъжица. Сол на вкус. Отново имам удоволствието да бъда до господин Митов, нашия домакин, и да приготвим следващата рецепта в този епизод на Фулклорна трапеза. Каква ще бъде тя, господин Митов? Следващата рецепта е традиционен мелнишки сач. Абсолютно всичките в мелник го правиме. Всеки си го прави по-различен, но основата, която е за сача, е свинско месо с пилешко месо. И след това се редат зеленчуци и се пече в фурната до готовност. Здравословна рецепта. Да. Имате всичко в нея. Точно така, да. Добре, два вида меса ще използвате, вероятно да. Първо едното... ще се работи със свинското. Да, едното е свинската плешка, която се нарязва на така наречените малки жулени.
тук вече месото е малко по ситно нарязано. Готвите е мелнишки сач. Време е да обясним защо мелник се казва така. Ами, да ги наречеме, легендите са много за името на градът Мелник. Една от която е, че по реката Мелник, началото на Мелник, днешния парк, където е, там е имало много мелници. И оттам пролиза името Мелник. Има друга легенда, която ще ви изложа, персийски или сирийски цар. Неговата дъщеря се влюбва в Ратай. Той е бил добър човек. Разрешава на дъщеря си да се жени за Ратая, но при условие, че живеят в местност, където ще виждат само слънцето. Тук нашите мелнишки пирамиди, наистина само слънцето се вижда. Така. Това са легендите. Поред мен е по-вероятната е, че тракийското племе сиди долу мелниците и оттам прилиза и града Мелник. Не си променял името? Не си променял името никогаш. Винаги си е бил Мелник. А вие самия местен жител ли сте на Мелник? Не съм точно от Мелник, жител съм от Сандански съм. Така че съм от региона. Само на 20 км от тук, така. Само на 20 км, да. Бабите ми и дядовците ми са съседните села, т.е. съм си кореняк. Да. Нека да продължим рецептата. Слагаме свинското месо да се запечати. То ще се овкусява ли докато е в тигана? Да. Тук вече може да сложим малко пипер черен. Накрая малко. Това е микс от подправки, които си го правим ние. Това е червен пипер, чубрица, джоджан, много малко кимион, сол и шарена сол. Си го миксираме. По принцип, при нас в ресторанта, тук има местни баби, които отглеждат подправки, които ги сушат, които ни ги дават, и разликата е огромна. Техните подправки и подправките. Коя е най-традиционната подправка тук за вашия край? Коя най-много харесвате и най-много използвате? Ами, абсолютно всичките. Абсолютно всичките подправки се използват. За всяко ястие различната подправка. Червен пипер, джоджан. Това са черен пипер. Това са... С които не може едно ястие от Мелник. И може да наречем също и мащерката. Тук богата, природата е богата на мащерка и на други билки, които, който не го мързи, може да се набере и да си има през цялата година. Имаме страшно много храсти дафинов лист. Това е любопитно. Да, да се пресне дафинов лист. Няма нищо общо с сухия дафинов лист, който се предлага. Леко запържваме свинското месо. След което ще си подготвя и пилешко, филе. Отново се реже на жулиени. Това нека да уточним, е порция за колко души? За трима души. Трима души. Ако са кулинари, може и за двама. Слагаме и пилешкото леко да се запечати при свинското месо. Ще се готви по-малко време. Да. Пилешкото месо има по-малко нужда от свинското. Ето това слагаме сол. Черен пипер. Докато се запечати месото, можем да почнем подготовката за сача. Сипваме малко олио. Малко наистина. Да. След това да почваме да режем зеленчуците.
Тук вече абсолютно всеки домакин или домакиня може да малко фантазия как да си подреди зеленчуците. Зеленчуците, да уточним, се слагат сурови, за разлика от месото, което ще е полуготовно, според мен. Точно така. Зеленчуците имат по-малко нужда от термична обработка, за да не се смият. Лично аз за мен си обичам зеленчуците да са по-едро нарязани. И зелена чушка за разкош. И за цвят. И за цвят. Да го наречем трикольора. И това е ястие, което върви с чаша хубаво мелнишко вино, предполагам. Разбира се. Това е ястие свинско с пилешко, зеленчуци. Кои са по-големите забележителности тук в района? Природни, исторически? Природните забележителности, най-голямата забележителност е, разбира се, почутите мелнишки пирамиди. Колко е най-високата? Има ли данни? Ами, точни цифри аз не мога да кажа, не зная. Но те са на много голям периметър. Те се водят мелнишките пирамиди, но те обхващат и селата Карваново, Рожен, Любовище, Мелник, Виногради и Лозеница. Точните на колко е най-високата, не зная, но са природен феномен и са страхотни. Аз лично препоръчвам на моите гости да ги разглеждат на залез слънце или на изгрев. Тогава гледките са фантастични. Имат ли наименования някой от тях? Знам, че старите хора са ги кръщавали. Аз лично не знам коя, нали, се казва, как се казва, но знам, че всяка си има стари имена с стари. Нали, като тръгне детето да си играе, като тръгне детето да си играе, къде е детето, там е. И така са знаели. Къде? Нали, да. Времето, когато не е имало мобилни телефони. Признавам се, че аз доскоро не бях идвала в Мелник. Нека да разкажем още за зрителите, които не са идвали тук. Какво още могат да видят? Най-големия манастир в Пиринска България, Рожинския манастир. Голям. От средновековието е и един от най-старите в България. Другото, което мога да видят, е, разбира се, храм-паметника, местността Рупите с църквата, там където живява баба Ванга. Другото, което мога да видят също така и в последните години има много голям интерес, е село Златолис, манастира Свети Георги. Там е живяла преподобна Стойна. Преподобна Стойна също е българска пророчица. Думите на Ванга за преподобна Стойна са, че тя е светица, нали, че е по-била с по-голяма сила, с по-голяма. Много легенди се говорят за преподобна Стойна. За изцеление предимно, нали така? Да. Много хора са ходили до нея да се допитват. Тя наистина е живяла на вода и на хляб. И се говори, че за голямата и сила. Другото, което може да се види в Мелник, освен Рожинския манастир и Рупите, е до местността Рупите, античния град Хераклея Синтика. Той в момента още продължават разкопките. Какво селище е било Хераклея? Моля? Хераклея Синтика се води древния град на гръцките царе. Говори се, че е основан от Филип Македонски, баща на Александър Македонски.
Говори се, че бил много голям. След земетресение се разрушава и самата империя вече се разпада и затова не се възстановява. Сега в момента правят разкопки и археолозите дават голями надежди, че ще открият много неща и че... На какъв етап са разкопките? Какво могат да видят туристите там? Ами по думите на археолозите, те са разкопали много малка част, но реално могат да се видят много неща. То е голяма. Още не мога да определя точното население на града колко е било, но ако любители, който желая да го разгледа, има какво да се види и ще хареса на хората. Тук остава само да нарежем гъбките. Наистина става богато ястие. Да. И надявам се и вкусно. В това съм убедена. Колко време се изисква за термичната му обработка като цяло? Около 50 минути в пеща и ястието ще бъде готово. По принцип, това ястие може самия сач и на газов котлон да се сложи, да се на друг вид термична обработка, да се изпържи, не да се задуши в пеща, но тогава е малко по-различен вкуса. Когато е в пещ, зеленчуците омекват, не се смиват, месото става по-крехко и надявам се и по-вкусно. Време ли е да го добавим към зеленчуците? Да. Ще се разчита на вкусяването от самото месо. Точно така, да. Вкусяването не е. Добавяме още малко подправки сега накрая. Кажем като последна нотка. По принцип е така, го пълниме малко повечко, защото по време на термичната обработка зеленчуците ще свият и вече ще си придобие характер. Сега вече може да сложим от този микс от подправки. В принцип аз много обичам предварително и магданоз да сложа, но в последно време гостите 90% не обичат магданоз и затова като го сервираме питаме и го слагаме накрая магданоза. Сега по хлопака. И го слагаме пак в пеща. Изчакахме колкото е необходимо. Предполагам, че сача вече е готов. Можем да го покажем на зрителите, нали? Сачът е готов. Сега ще го извадим от пеща и ще го презентираме пред нашите зрители. Нека да видим, уважаеми зрители. И усилията, и търпението си заслужават, защото наистина уха е много апетитно тук. Ето виждате какво се случва в нашия сач и как изглежда към момента. Което можем да пристъпим, да сипаме, за да опитате дали се заслужаваше чакането. Слага се от всичко. Както казват мастър-шефовете, презентацията е важна. Да, да. Разбира се, пръсваме с малко магненоз и който желая и едно парченце лимон и можем да кажем бон апети. Бон апети. Имайте готовност, уважаеми зрители, да си запишете рецептата сега. Традиционен мелнишки сач.
свинско месо 500 грама, пилешко месо 300 грама, 2 броя чушки, 1 глава лук, домат половин брой, тиквичка половин брой, гъби 5-6 броя, олио 50 мл, микс от подправки червен пипер, чубрица, джоджен, кимион, сол и шарена сол, 1 нарезен лимон, магданоз за поръсване. И през 2023 година Световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Уважаеми зрители, вече сме на този етап от днешната ни среща, в която следва да ви покажем и един от традиционните десерти тук в Мелник. Виждате пред нас продуктите за първи етап от тази рецепта. Предстои да приготвите кадаив по рецепта от Мелник, нали така? Да, кадаив или в Турция, в Гърция, така наречено кюнефе. То се приготвя, в момента е готов вариант, натрошва се, слага се в тавичка, запича се с масло, задължително с масло, не солю, за малък период от време, около 10-15 минути, след което в днешния случай ще го направим с домашен каймак.
по принцип вече много трудно може да се намери той на пазара, но го има. За домашен каймак прави се, сиропира се вода с захар, залива се и след това се поръсва с орехи. На някои места го поръсти с шамфастък, на други места го поръсти с щешник, но при нас го правим с орехи. След като разбрахме какво предстои, сега нека и да проследим как се случват отделните етапи от рецептата. Наистина хубаво и чисто е, да е само с масло, да няма олио, маргарин и маслото придава този аромат и вкус заедно с сиропа и с каймака. Може би ще ви изненадам, ако ви кажа, че в фулклорна трапеза за първи път снимаме приготвянето на този сладкиш от кадаев. До тук на нашите зрители сме показвали как се прави кадаев, как се произвежда и то по стара технология. Може би редовните ни зрители си спомнят епизода от самоводската чаршия във Велико Търново, но за първи път снимаме рецепта с кадаев. Чудесно, тук в региона има още жени, които си правят домашни условия кадаев, ювка, сушат ги по стария начин и надяваме се от младите да научат нещо и да съхраниме домашното и старото българско, защото вкуса е много по-различен и на това много хора са се убедили. Ще бъде много ценно и много интересно да видим и това как местните жени приготвят кадаев, фиде. Вероятно фулклорна трапеза ще се върви отново по вашия край. Заповядайте, разбира се, заповядайте. Първо трябва да натрошим кадаифа. Сапура си. Ще да изключим купона. На този етап е само това, след това, това ще бъде овкусяването. Това е. След което го заливаме с олиото, с маслото, извинявам се. И се слага в фурната или в пеща. За много кратко предполагам. Много кратко време. Просто да стегне, да се запече и след това ще ви покажем и следващия етап от направата на ястието. Както виждате, уважаеми зрители, пред нас са продуктите за втория етап от рецептата, която ви представяме. Какво следва да се случи сега пред камерите на фулклорна трапеза? Докато кадаифа се пече в пеща или в фурната, ние ще направим захарния сироп. Добавяме вода и захар, съотношението трябва да е 200 грама вода, около 100 грама захар. Тук е важно съотношението. Важно е, да, защото ако захарта е повече, се карамелизира, ако пък водата е повече, не е толкова сладка, колко трябва да бъде. Водата вече е завряла, бавно слагаме захарта. Допълното разтваряне на захарта, вероятно. Допълното разтваряне на захарта, след което се остава малко да поври, при това положение то се сгъстява леко. Сега ще го оставим да поври малко. През това време на кадифа ни трябват и орехи. Може да се смелят, но когато се смелят орехите, те са по-ситни и не се усещат. Другия вариант е да се нарежат. Тогава ореха едър и се усеща с каймака, който ще добавим към кадаифа и с орехите. Вкусът е за мен лично уникален. След което нарязвам орехите,
хубаво е да са едро нарязани, да не са ситни, да не са смяни, както казахме. За да се усещат. Точно така, за да се усещат. Мисля, че няма човек, който не обича ядки. А? Сега е време да изкараме самия кадаив от пеща. Да извадиме. Трябва да се нареже. И да се овкуси. И да се овкуси. Преди това, в момента сиропа се подготвя. Можем да разтържеме съвсем малко лимонова кора, просто за аромат. За аромат, да. При някои сладкиши е важно сиропа да е с различна температура от тази на самия сладкиш. Примерно гореш сироп, студен сладкиш или обратното. Тук важи ли това правило? Да, важи. Хубаво е кадифа да изтине напълно, за да се нареже правилно, да се постави каймака и сиропа да е топъл, а пък кадаифа да е студен. Обратното също става, но при това положение вече каймака ще се загуби, когато кадаифа е топъл. Това. Надявам се, че каймака е от местните ферми тук в района. В случая каймака от местните ферми, домашен е. Може би това е най-трудното в производството на млечните продукти, каймака. Той изисква най-много време, изисква най-много труд и най-много материал. Защо? Как се получава каймак? Ами с разбиване. С много разбиване. И след това се отделя. Постепенно се отделя, не става наведнъж. Отделя се постепенно и тогава се получава хубав каймак, гъст. Според мен вече е време да видим и как изглежда изпечения кадаев. Се надяваме. Ще видим. Добре, нека да проверим. Изглежда добре. Вие какво ще кажете? Мисля, че се е получило добре. Това е продуктът. Просто трябва съвсем малко да изтине лекичко, да може да го нарежеме правилно. И след това ще презентираме пред нашите зрители. Кадаифа вече с необходимата температура, за да продължим. Готовно сме да видим как се случва. Да. Присъства ли кадаифа в менюто на ресторанта ви? Или в семейното меню? В семейното меню присъства. Иначе в обедното ни меню го предлагаме като десерт. Тук и сега е момента да видим с какво ще продължите. Да. Вече кадаифа е готов. Нарязали сме малки парченца. Сега ще го залеем с захарния сироп. Пак трябва да го изчакаме малко, за да поеме от сиропа. Спазвате още една от технологията на майстор-сладкарите, да не изливате цялото количество изведнъж, а постепенно да се случва сиропирането. Постепенно. Постепенното сиропиране. Защо се прави това? Всяко количество от продукта, кадаифа, така да го наречеме, то си, за него си има определен грамаж сироп. Тук в сиропа не е точен грамажа, затова е хубаво постепенно да се залива. И да се прецени колко е необходимо. Колко е необходимо, защото пък и прекаленото количество сироп води до обратен ефект. Ай така, ако го изсипеме наведнъж, не насякъде ще поеме равномерно от сиропа. И пак от едната страна ще е сиропиран сладкиш, от другата страна може да е само хрупкаво и готово. Вече изглежда достатъчно напоен като че ли?
Точно така. Сега трябва да си изчака малко да поеме сиропа. И след това вече да презентираме в чинията за продукта. Хубаво е да се изчака известно време, за да се напои. Тогава става доста по-добре, доста по-ароматно. Изглежда сполучливо. В голяма част в кулинарния, особено в десертите, по-голямата част от десертите е хубаво да се консумират на следващия ден. Да. За да може сиропите, вкусовете, всичко да бъде както трябва. Сега, бавим една лъжица от каймака. Внимателно го слагаме. Добавяме малка част от орехите и има продължение. И следва продължение. Щедри са порциите тук в Мелник. Ами, няма лошо. Пак слагаме орехи. Този път само орехи. Само орехи. И може така за финален штрих от сиропа. И това ни е готовия продукт. Чудесно изглежда. Благодаря. Накрая да споделите с нас какви са очакванията ви от този туристически сезон. Лятото те първа предстои. Очакваме добър сезон. Очаквам вече да има по-засилен интерес. Надяваме се българите да има интерес. Пиринския регион е един от най-хубавите в България. Специално лично моите гости и туристи, когато идват, 95% се връщат втори път. Тоест, те са доволни. Се надяваме за успешна година. Искрено ви пожелавам това. Благодаря ви за всичко, което показахте на нас и нашите зрители, за гостоприемството тук в обекта, който стопанисвате. Живи и здрави! Вие, цялото ви семейство и екипа тук. Това е от нас, уважаеми зрители. Сега е време да се запишете рецептата на този кадаив, приготвен в град Мелник. Кадаив. Кадаив 300-400 грама. Захар 100 грама. Вода 200 грама. Каймак 150 грама. Лимон 1 брой. Орехи за поръсване. След това кулинарно пътешествие до Мелник, сега е време да поставя финала и на днешната ни среща. Гледайте ни отново следващата седмица, когато в фолклорна трапеза ще празнуваме Гергьов ден. Довиждане, приятели!